Здравейте, скъпи приятели! Днес сме тук, за да ви споделим малко интересни новини от света на медицинския канабис. Тук с нас е доктор Юлиан Караджов, един добър ваш и наш познат, който ще сподели с вас своите впечатления от пътуването си до Израел. Доктор Караджов, здравейте! Какво ще разкажете за своите пътешествия? Моето пътуване в Израел първоначално беше предвидено да бъде относително кратко, да помогна в оформянето на един проект по изследване на генетика на канабисовото растение. И между другото, по едно време Дана Барон, която е един от активистите в някакъв смисъл и парламентарен лобист, тя самата е пациент на медицински канабис, ми предложи, каза, ако останеш по-дълго, ще дойдеш с нас в парламента през януари, за да видиш как работим с политици. И аз първо прозвуча малко така несериозно, как ще ме вкарате и така в парламента, но точно така се и оказа. Бях, когато казаха в 9:30 сутринта пред парламента, много бързо оформиха и попаднах на първата на толкова високо ниво организирана конференция по темата за медицински канабис в Кнесета, израелския парламент. Първото, което ме очуди, че организатора беше депутат от управляващата партия, не нещо маргинално. Там присъстваше и шефката на комисията по наркотиците към парламента. Имаше представители от няколко пациентски организации и най-важното, много лекари. Тоест, разговора се водеше на достатъчно професионално ниво. Аз не разбирам иврит. От друга страна, когато си вътре в една тема, просто по такива международни думички веднага разбираш кой за какво говори. Например, онколога много пъти повтори морфин, канабис, т.е. той очевидно сравняваше едното и другото от гледна точка на медицината, на собствения си опит с едното и с другото. Тоест, политиците, които присъстваха там, бяха, ако кажем, че бяха облъчвани, манипулирани по някакъв начин, всичко това беше направено на едно професионално ниво, т.е. не с лозунги, а с пациенти и с лекари, които споделяха реалния си опит, правеха предложения. И с това водих разговори както с хора от пациентските организации, така и с някои от лекарите, за да си изясня какво става. Така че Израел в момента е в един процес на промяна, уточняване, усъвършенстване, разширяване на законодателство за медицинския канабис. И най-впечатляващото за мен бе, че тая конференция не беше просто говорене. Буквално седмица след това от Израел заваляха новини по темата. Първо бе предложена декриминализация на до 5 грама канабис, най-вече с идеята, че пациентите трябва да имат възможност да се движат извън къщи с канабис, което ще им позволява да водят по-активен живот. Второто, отново, за да могат да водят по-активен живот, беше премахната забраната за шофиране. Доколкото разбрах, са били разгледани един куп данни от цял свят върху влиянието на канабиса върху шофирането и изводът е бил, че пациента, който си е взел дозата канабис, е значително по-безопасен на пътя, отколкото пациента, който има силни болки и които го правят реално неадекватен като шофьор, много по-опасен за себе си и за околните. Заместник министъра на здравеопазването, например, който в момента се занимава с темата за медицинския канабис, е от една така много силно консервативна партия, силно религиозна и така нататък, но въпреки всичко се вижда, че човек разсъждава повече като лекар, т.е. като човек близо до реалните проблеми, а не толкова до политически лозунги и до някакви популистски послания. И третото нещо, което ми направи впечатление, че след тази конференция Тамар Зандберг, която е шеф на комисията по наркотиците в Кнесета, излезе с едно необичайно рязко заявление по адрес на една от големите здравни каси в Израел,
която не иска да възстановява на пациентите разходите за медицински канабис. Тя така в свободен превод направо им изказването и звучеше като: ама кои сте вие? Има пациенти, има лекари, има някакви държавни органи, които са решили, че това е лекарство. Въобще, ако сте здравна каса, поемете си разходите на пациентите. Не се правете, че такова лекарство не съществува. Което беше особено приятен пример за добро взаимодействие на различните структури в Кнесета, които се занимават с проблема, защото, да си го признаем, в много страни тези части на политическото тяло, на администрацията и така нататък, които движат въпросите с медицинския канабис, обикновено срещат много силна опозиция от комисиите по наркотици или службите за борба с наркотици и така. Да, докато там се оказа, че нещата някак се оправят, хората сядат и успяват да се разбират. За мен това беше най-важното, което научих, че когато има желание, въпросът е да се погледне професионално, се извикат самите пациенти, самите лекари, които работят с тях, нещата много по-бързо се задвижват. Един от пациентите ми обясни, аз го питах как успяват толкова добре да взаимодействате с тях. И той каза: виж какво, в страната има 22 000 пациенти вече. При цялото несъвършенство на закона, там той е недоизгладен, от чисто юридическа гледна точка могат да се намерят много кусури. Той каза, самия факт, че има толкова пациенти, означава, че практически всеки в Израел, включително и политиците, има, ако не близък човек, то близък на приятел, който е в тази система. Тоест, в някакъв смисъл, самата система за медицинския канабис, която там възниква преди 10 и малко повече години, със своето разширяване, може да се каже, че образова населението, образова и политиците за това какво реално представлява употребата на канабиса в медицината, какви проблеми има, както от към регулация за държавата, така и проблеми за пациентите или за лекарите, и как в един момент назрява идеята, че тези проблеми могат да се изгладят и системата да се направи по-гъвкава и по-удобна за всички. Тоест, едва ли всичко това много бързо ще бъде решено, но е факт, че такъв диалог там се води и той се води на професионално ниво. И там има лекари, които са така много силно консервативни, но отново проблема е бил решен стъпка по стъпка. Първо, в целия Израел преди повече от 10 години имало само 2 лекари, които са можели да предписват канабис. После са станали 8, после са станали 30. Според новите промени в закона, GP-та, които са изкарали курс по медицински канабис, ще могат да го предписват. Тоест, вижда се как се започва с малко, някакви хора натрупват опит, предават този опит след това на повече свои колеги и се получава една лавинообразна реакция. Постепенно все повече лекари са достатъчно компетентни да преценят може ли да помогне на пациента или не може да помогне, знае горе-долу какви са процедурите по уточняване на дозата, на сортовете канабис, на начините на приемане. Тоест пак започнало се от почти нищо от 2 лекари и виждаме как за 10 години се стига до ситуация, в която държавата казва, има достатъчно образовани лекари, които могат да обучат всеки друг желаещ лекар, за да може и той да използва това лекарство в репертуара си. Политиците би трябвало да се замислят, че това всъщност не се отнася за някакви абстрактни хора, а че всеки от нас или близките на всеки от нас може да има нужда да облегчи страданието си с всичко, с което съвременната медицина разполага. А канабиса е едно от тези средства.